Здравейте, приятели! Добре дошли отново в Fishing Channel. Днес се намираме на реката Перхулиоке. От доста време не съм правил клип, затова днес реших да дойда тук и да направя един интересен щукарски клип. Надявам се клипа да ви хареса. Ще съм ви много благодарен, ако се абонирате за канала. Приятно гледане! Ето е! Панахме та! Добре се биш! Панахме та! Да видим гоши си! Дай! Бой! Няма пускам аванса, че да не отиде към дървото. Къде се аре излез? Опецата. С добра. Тук е лошо. Ги налапава всичките, ама. Успяхме да ги изкараме. Четири, 120. Ето на тази рибка. Тази пастърва на Savage Gear я фанахме. Оу, тук малко фал стана. Повода метал позаминал. Их, че ми текна кръв, ама. Фанахме ли те? А, не. Изтървах я. Мамка му. Ето е! Ето е! Уху! Да се е добра! По-големичка трябва да е! Дай! Добре са би! Не отпускам аванса заради това и дърво тук. Иначе чак да си играе яко с аванса. Дай, бой!
Е, къде? И къде кипа? Мис. Опа. Ей, къде. Доста по-големичка, май. Ми се струва. Стой. Оп. Откачи се. Идеалка. Как аз гледам, петица, шестица има. Ще стой. Стой. 5 кг. Айде, айде. Пускаме та. Айде. Ще видим колко ще издържи още. Хванем някой десятка, може и да откаже. Мисля, че е време да сменим примамката. И ще сложим ето тази. Ще импровизираме тук с тежеста, защото тази примамка ходи по-отгоре, а мен ми се струва, че рибата е по-към дъното. С това ще направим ето така. Ето къде е рапалката. X-Rap Otus 25, 90 грама. Вече е леко бъзната тук. Но за щастие имаме втора опашка като резерва. Ето е. Казах ви, на дъното е. Големка ли си? Не. Не си много голяма. Да вземем да я фаним без кипа и така. Чакай малко. Стой. Ева така. Ева така. Фу.
Добре се е закачила. И за окото. Три кила. Беше 4, после 5, сега паднахме на 3. Ако не ма направиш леш, няма да си ти. Мислех си да мятам още за четвърта риба, обаче вече ма заболя ръката. Не знам дали знаете, но за тези от вас, които знаят, да мяташ ето такава голяма риба, 90 грама и плюс още 25 лово, е доста трудоемко. Мятам вече тук от 1 час и ме заболя ръката. Затова смятам да приключа до тук. Надявам се да ви хареса видеото и ще съм ви много благодарен, ако се абонирате за канала.